Повечето от нас се питат, защо съм стресиран, защо в нищо не ми върви, защо боледувам почти непрестанно, защо чувствам празнота. Празнота, която често опитваме да запълним с алкохол, блуд, преяждане, неприлични сбирки и други ирационални решения. Истината е, че нищо отгоре посочените алтернативи не запълва тази зейнала дупка в душите ни. Но тъжно е, че ние влагаме още повече енергия в опити да почувстваме пълнотата, от която така силно се нуждаем. Добрата новина е, че има решение, което всъщност е единствената ни възможност да се почувстваме цялостни, завършени, свободни и освен всичко това да приемем с телата си Господа, нашия Бог Исус Христос и да живеем в причастност с Него. Но защо светото причастие да е единствената ни алтернатива? Нека да видим какво ни казва Свещеното писание по този въпрос. Аз съм пътят и истината и животът. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мен, казва Господ Исус Христос в книгата на Йоан, 14 глава, 6 стих. Господ Исус Христос ни казва ясно, че Той е пътят и истината и животът. След всичко това ние трябва да разберем, че ставайки причастни към Неговото свето тяло и кръв, ние се съединяваме с Него, а Той е животът. И още, аз живея и вие ще живеете. В Него ден ще разберете вие, че аз съм в моя Отец и вие сте в мене, и аз във вас. Който има заповедите ми и ги пази, той е който ме люби. А който ме люби, възлюбен ще бъде от Отца ми. И аз ще го възлюбя и ще му се явя сам. Се казва в Йоан 14 глава от 19 до 21 стих. За да живеем, ние сме подканени да възлюбим Господа, да живеем с Него и в Него, и Той с нас и в нас. От тук можем да помислим на това какво означава да живеем. Означава ли, че просто можем да съществуваме безцелно и механично? Да пребиваваме в мъка, самота и апатия. Та ние през повечето време просто преживяваме. Но така преживяваме, че картината на този живот е сива, мрачна и плачевна. Но вижте, подканени сме да живеем. Да станем храм на Светия Дух, съгласно текста от първо послание на Светия апостол Павел до Коринтяни. И още от същата глава, в 13 стих, четем: Храната е за корема и коремът за храната, но Бог ще погуби едното и другото. Ала тялото не е за блудство, а за Господа, а Господ за тялото. Разбираме, че животът би могъл да бъде истински съществен и живян единствено чрез подбуди да служим както с телата си, така и с душите си на Бог. Да преживяваме възможно по-често този стремеж за близост и лична връзка с Господа. Всяко човешко страдание